пробвам да мина. Възснимай, Данчо. Ако искате тук, ако искате да им на Ако не мога, мина го тръкам. Ако палиме тук, да гаса. Ма друго има. Еми, гледам, че тук има по баира. Трънки ще набавиме да го. Ами ай, да палим тук, какво? А? Тук е завет. Завете ми. Ето мене от дупките ще е най-завет. Там ще идем. Нема бе, ние носим. Айде сега за един човек ще... Нема бе, аз съм взимал сигурно 3 кила суджуци. И карнаци.